Най-горещият град в България. За най-топло населено място ще определим този български град или село, в което средната температура за годината е най-висока. Но нека преди това погледнем топлинните рекорди в страната. Оказа се, че най-топлата година, измерена в България, е 1916 година. В град Садово е измерена температура от 45,2 градуса. В Бойчиновци 44, а в Горна Оряховица 43 градуса. Други топлинни рекорди са отчетени и през 2000-та година. В Пловдив 45 градуса, Сандански 44,6 и в Русе 44. Кой обаче е най-топлия град? В най-горещия град у нас средната годишна температура е 14,7 градуса. При средна за страната 12,6. А я да видим това пък помните ли го? Напишете долу в коментарите. Ако не си го пък спомняте, гледайте цялото видео в канала ми.